Правителството реши да купи машини за провеждането на парламентарните избори до година. По тази тема, а и по темата за сваленото доверие от кабинета на президента Румен Радев, ще си говорим с заместник-председателя на групата на ГЕРБ, Красимир Ципов. Здравейте. Здравейте. Започнем наистина с машинното гласуване. Какво е сега мнението на ГЕРБ? Само с машини ли ще гласуваме или ще остане и възможността за бюлетини, за гласуване с бюлетини? Предстои да уточним този изключително важен въпрос. Към настоящия момент закона е ясен. Ние трябва да закупим тези машини. Тези машини трябва да бъдат разположени в всяка една секция на територията на България, където до година ще се произведат избори за Народно събрание. Възможностите са различни. Има различни видове машини. Чуват се гласове от специалисти, които казват, че може би удачен вариант за България би било така наречените преброителни машини, в които да, се подава бюлетината и да излиза после съответния резултат чрез електронен протокол. Другия вид машини гласувахме с тях на изборите през миналата година за членове на Европейския парламент от Република България. Именно поради тази причина ние предложихме още след произвеждането на изборите за местна власт да бъде сформирана една работна група в Народното събрание с представители. Като нито една европейска държава не гласува машинно, защо ние да гласуваме машинно, за да угодим на някакви по-шумни такива групи? Не само за това става дума. Аз не смятам, че има национален консенсус за това да се гласува машинно. И аз смятам така, но тъй или иначе по закон е предвидено да има и машинно гласуване в изборите за следващата година за национален парламент. Трябва да видим какъв би бил възможният консенсус. Аз смятам, че в тази работна група има достатъчно разумни колеги народни представители и там аргументирано, като изложим позициите с всичките политически сили, бихме могли да постигнем някакъв консенсус. За мен лично обаче проблемите са другаде. Не само по отношение на вида гласуване, дали да е с хартияни бюлетини или с машини. Аз като член на тази работна група ще поставя много сериозно въпроса за изборната администрация. За съжаление, нивото през последните години не е достатъчно добро, ако мога да се изразя така. Има нужда от много повече обучения, защо не и да поставя една идея за постоянна изборна администрация, не за всеки един вид избори да се сменят различни хора. Сега, за да не се самозалъгваме, голяма част от тях идват да вземат едно възнаграждение. В повечето случаи дори не изпълняват елементарните си задължения, като това да участват в предаването на секционния протокол и изборните книжа. Да, толкова за машините и за изборното законодателство, защото от тук нататък ще имаме възможност доста пъти да си говорим. Чувствате ли се притеснен от това, че Румен Радев свали доверието от правителството на ГЕРБ и Обединените патриоти? Такова действие не е предвидено никъде. Нито пък даване на такова доверие от страна на президента. Акт, на президента. Не го вързвате в началото, заявихме, че за нас е необяснимо поведението на президента, макар че сигналите са ясни от самото начало на мандата на това правителство и този парламент. Много рядко действията на правителството и парламента са срещали одобрение от страна на президент, така че да кажем, че сме били изненадани, не сме. Със сигурност въпросът е какво цели президент с този акт. Какво? Дали това е началото на предизборната му кампания за предстоящите и през следващата година есента избори за президент или пък заявка за сформиране на нов политически субект. Имате ли подозрение за второто? Според мен това е начало на предизборната кампания за втори мандат и поради тази причина той търси подкрепа от по-широк спектър
избиратели в политическото пространство. Сега, Красимир Янков, обещах да задам въпроса, той казва, защо пък ГЕРБ се отказаха да искат импичмент на президента? Та, аз ще добавя едно нещо. А кога се отказахте да... Всъщност, дали сте имали решение, за да се откажете за импичмент? И второто... Именно, нека този въпрос да уточним. Това, което каза моя колега от парламента Георги Марков, че имаме достатъчно брой народни представители, които да инициират тази процедура. Ние не сме взимали решение. Съвсем ясна беше позицията и на премиера. Ние война с президента нямаме намерение да водим. Никога не сме искали нещо подобно. Винаги сме търсили диалога, за да бъде постигнат този консенсус, който очакват от нас всички български граждани, и този консенсус да води до решение в полза на цялото общество. Обаче думите на президента, че биха се изпълнили площадите, внесе ли допълнителен смут в ГЕРБ? Не, не смятам. Не смятам заявка да се изпълнят площадите. Не виждам, поне от страна на голяма част от обществото. Той има други проблеми, друг е дневния ред на обществото. И ако има някакви проблеми и трябва да бъдат решавани някакви кризи, те могат да бъдат решавани само с консенсус, само чрез диалог. Да, защото той казва, това правителство управление води до разпад на държавността и не лишава от бъдеще като нация. На всичко това трябва да се сложи край. Фактите говорят доста различни неща. Например, през последните няколко години имаме един устойчив икономически растеж. От страна на правителството се правят опити за повишаване на доходите на населението. Така че не знам къде президента вижда разпад в всички области. Сега той зададе една поредица от въпроси, на които чака отговори. Един от тях ще кажа. Реализирането на СРС-тата е от ДАНС, а тя е пряко подчинена на Министерски съвет и на премиера. В тази връзка пита дали премиера знае, че неговите подчинени послушват и разработват президента, и то в грубо нарушение на закона. И отговор е в нормативните актове. Аз не мисля, че ролята на премиера по отношение на ДАНС, съгласно закона за администрацията или устройствения правилник на Министерския съвет и на неговата администрация, е свързана с дейността на ДАНС по същество. А още по-малко по отношение на прилагането на специални разузнавателни средства. И самия закон за специалните разузнавателни средства е достатъчно ясен. Кой може да иска използването на специалните разузнавателни средства? Кой разрешава използването да припомним, кой разрешава СРС? Съда. Този съд също и трябва да контролира прилагането от страна на компетентния орган, в случая специализираната дирекция ДАНС, в ДАНС технически операции, по отношение на прилагането на тези специални разузнавателни средства. Дато е другия компетентен орган. В случая може би се визира прилагането на специални разузнавателни средства от дирекция технически операции на ДАНС. Като юрист ще ви задам въпроса. При наличието на тези записи, които бяха обнародвани от прокуратурата, според вас трябва ли да се спре или да се прекрати, да се прекрати или да се спре разследването, когато касае държавния глава? В случая прокуратурата предприе съответните действия. Това, което е излезна в общественото пространство, е постановление на прокуратурата за спиране на разследването по този конкретен казус. А и това досъдебно наказателно производство под никаква форма не касае президент. Но въпреки това главният прокурор предприе тази инициатива да отправи искане за тълкуване на разпоредбата на Конституцията, тъй като най-малкото всички трябва да сме наясно какво се случва в един такъв случай. Да. В най-новата ни демократична история не сме били изправени пред един такъв подобен казус, макар че е хубаво да се припомни, че 2013 година също имаше призиви за разследването на тогавашния президент Плевнелиев, и в общественото пространство се носеше един слух, че всъщност компетентни органи са започнали такива действия по проверка, при положение, че Конституцията е абсолютно ясна в тази си част. Следва от... Да, имате ли по-различно мнение от професор Киров в началото, който каза, че
текстове за предателство и шпионство в наказателния кодекс не могат да се съотнесат към опция, към възможността за държавна измяна, към теста за държавна измяна, касаещо импичмент на президента. Мога да споделя това, което каза професор Киров, а именно, че има необходимост от едно тълкователно решение на Конституционния съд поради фактите, обстоятелствата, свързани с това, че именно тези норми на наказателния кодекс са писани преди повече от 50 години, при едни съвсем различни обществени отношения и наистина не отговарят на ситуацията. И сега? В момента, да, разбрах ви. Сега по отношение на стартиралата проверка от ДАНС, назначена от поръчена по-скоро по разпореждане на главния прокурор Иван Гешев за приватизацията и за проверките на приватизационните сделки. Вие оптимист ли сте, че ще се стигне до реални присъди, имайки предвид изтеклите давности? И от тази гледна точка смятате ли да предприемете и някакви нормативни стъпки за промяна на давностните срокове при определени конкретни престъпления? Разбира се, че ще обсъдим всички възможности, даже да припомня и в края на 2017 година, след консултации, бяхме разработили проект за промени в Конституцията. Този проект не видя бял свят, не заради нещо друго, а заради необходимото квалифицирано мнозинство за подкрепата на една такава законодателна инициатива, но най-малкото трябва да бъдат адмирирани едни такива подобни действия от страна на прокуратурата, защото дори да са изтекли давностните срокове, макар че те едва ли са изтекли за всичките приватизационни сделки, които са сключени след 93-та година до съвсем скоро, най-малкото народа очаква да чуе истината именно за този преход, именно за тези сделки. И смятам, че това ще донесе определено удовлетворение и българските граждани най-накрая ще разберат каква е истината за този така наречен криминален преход, който включваше и приватизацията от средата на 90-те години до днес. Такива стъпки бяха направени, аз съм участвал в тях, в края на 2012 година. Бях един от вносителите на промени в закона за досиетата, именно да се обяви принадлежност на тези лица, които са били от двете страни на тези приватизационни сделки. Появиха се доста имена, които обаче бяха обявени вече под една или под друга форма. Смятате ли, че ДАНС трябва да се заинтересува и от материалното положение на съдии, които се произнасят по дела, свързани с приватизационни сделки? Защото аз в началото на коментара си посочих няколко сделки и няколко бизнесмени, които са оправдани по едни от шумните приватизационни договори. Примерно Каолин, наскоро имаше една оправдателна присъда за неплатени данъци от 63 милиона лева. За всяка една сделка, за всяко едно действие, за което има данни за извършено престъпление, и прокуратурата, и всички разследващи органи, и всички органи, които могат по закон да извършат оперативно-издирвателна дейност, трябва да се заинтересуват и да бъдат проверяни без значение какво е качеството на субекта, който е предприел определено действие или, както казвате вие в случай, се произнесъл с съответния акт. Въпросът, който поставяте, е изключително важен, така че ако има данни за действия, които не са законосъобразни или още повече, ако има данни за престъпление, разбира се, че ДАНС трябва да се заинтересува. И сега по въпроса за Андон Миталов. Като юрист, бихте ли пуснали човек, който е обвинен в шпионство, да пътува в друга, в чужда държава? И общо взето, трябваше ли Съединените щати да ни кажат кой е сгазил лук? Всеки един съдия действа, спазвайки принципа за вътрешното си убеждение съгласно наказателно-процесуалния кодекс, но най-малкото това, което дължеше този човек, е да изкаже своите мотиви и да ги изкаже пред всички, защо пуска обвиняем в шпионство.
Процедурата, която предприемат от страна на Съединените американски щати, за нас е нова, но тя е практика от години назад в времето. Да, има и други хора с черни печати, да. Но просто за първи път се казва толкова публично. Времето, ето в случай министър на правосъдието предприе инициатива. Да, във ВСС ще се решава. Искане за дисциплинарно производство и тук наистина трябва да бъдат изложени всички доказателства, защото това е отговора, който трябва да даде българската държава, да се изследва има ли извършено нарушение от страна на който и да е било магистрат в конкретни случаи този съдия и ако има да бъдат предприети съответните действия по закон. То, за съжаление, в съдебната сред магистратите битува това още от университета становище, че магистратите говорят с актовете си, а не пред обществото. Аз смятам, че това е една голяма грешка. За съжаление, през последните години не мисля, че точно така стоят нещата и все повече и повече магистрати трябва да сами да обяснят какви са мотивите за техните актове. Любимият ми пример очаква за един убиец, който беше пуснат 6 години и половина по-рано. Това очаква цялото общество, това очакват всички граждани. Иначе продължава да битува мита, че в България няма справедливост, България не е правова държава. Именно когато всеки един магистрат обяснява своите действия, той може да даде, да изложи всъщност аргументите, защо е постъпил така произнасяйки се с съответния акт. Благодаря за този разговор. Благодаря. Ние продължаваме нататък. Гледате Офанзива с Любо Огнянов. До края на предаването остава да видите. Един специален проект на Офанзива – властелините от страната на огъня, къде се крият корените на древните викинги, къде е роден Заратустра и държавата, изградила първите църкви на Каспийско море. Хроники от непознатия Азербайджан, възходът на Кавказ –